You're watching Voice of Rock, and this is John Leven, and this is Mick Michaeli. Keep watching. И тази вечер ще имаме шоу в Ловек. Как се произнася всъщност? Ловек, нали? Ловеч. Ами това е бъдещето ни. Толкова далеч, колкото можем да видим. Всъщност групата създадоха Джон и Джоуи. После те дойдоха при мен и ме поканиха за басист. Мик Микаели вече беше в бандата като вокал, но в последствие мина на кейборда. Имахме и барабанист. Това беше някъде през 84-та. 84-та, можеш ли да си представиш, доста време мина. По това време в Стокхолм имаше две групи с едно и също име. Ингви Малмстин свиреше с Rising Force, ние си бяхме просто Force. Но не мислехме, че Force е добро име за група. Веднъж бяхме на вечеря в къщата на Джоуи, всъщност дума на родителите му, и той каза: имам нова идея за името на групата. Какво ще кажете за Europe? Беше малко неочаквано. И аз и Джон се замислихме. Трябваха ни няколко дни за размисъл, но в крайна сметка решихме, че името звучи добре. Не беше планирано да правим хитове. Възнамерявахме просто да правим добра музика. А по някакви причини някои от парчетата ни станаха хитове. Наистина не беше планирано, когато пишехме тези парчета.